Здравейте, приятели! Ето ни отново на територията на най-щурото предаване в ефира на телевизия Планета, моята луда сватба, с мен водещата Бояна. Казва ти, ще ти вземе душата, лоша глътка е тя на съдбата. В списъка с разбити сърца ще си. Отговаряш им, аз я обичам. Тя е ангел, за мен тя е всичко. И не искам да слушам лъжите ви. Ти ме караш, толкова любов днес ми даваш, от себе си повече даже ме обичаш ти. Без криле да летя вече мога, ти научи ме да тръгна с теб, съм готова, все едно къде. Всеки търси в живота си нещо и познава, когато го срещне. Виждал си в съня си лицето ми. Мислиш си, че си влюбен в ангел и достатъчно в мен си повярвал. Тази седмица екипа на моята луда сватба се намира в Търговище, в комплекс Blue Magic, по любезната покана на най-щастливите ми младоженци Айше и Кадир. Бяхме в Италия и той ме видял по улицата и после една негова братовчетка ме покани на кафе в тях и така се запознахме. Получихме и първите снимки и клипове от щурите ви абитуриентски балове, за което ви благодарим.
Припомняме ви, че всички епизоди на предаването Моята луда сватба може да гледате в сайта на Планета Хера и в уеб страницата ни във Facebook. Пишете ни, скъпи приятели, за всичко, което ви вълнува в подготовката и организацията за вашето сватбено тържество. Очакваме и вашите покани, за да снимаме вашата сватба и да я споделим с зрителите на телевизия Планета. Гледайте ни следващия път. До скоро!